Здравейте, приятели! Започва нови епизод. Така, да видим. Темата днеска кой е Балфомет и какво е. Балфомет на латински, на архистиански, Балфомет е сумарен образ на астрален идол божество, което рицарите тамплиери са обвинени, че почитат. Балфомет на латински е сумарен образ на астрален идол, божество, което рицарите тамплиери са обвинени, че почитат. Последователите му считат, че съдържа в себе си мъдрост, познание на висше ниво, в пряка връзка с сътворението на човешкото същество и неговата сложна и многообразна същност. За първи път в името Балфомет се спомена още в 11 век от хроникьора на първия кръстоносен поход. По-късно се появява около 1995 година. В поемата на окситанския Сенхорс Перлос Нострес Пекац на Трудбадура Гаводан около 1250 година стихотворение, което оплаква седми кръстоносен поход, също споменава Балфомет. Това е заглавие на една от 4-те оцелели глави, превод на окситанския на ранните творби на Раймонд Лули, Либе де ла Доктрина. Около 1307 година, след ареста на рицарите тамплиери във Франция, името Балфомет се споменава в различни документи след разпитите от инквизицията. В написани признания се установява, че тамплиерите организират тайни ритуали, на които се прекланят пред образа на същество, наречено Балфомет. Описанието на това същество се различава в различни показания, запазени в записките на съдилищата. Едни го приличават на козел, други на котка, а трети на неопределено същество с 3 лица. Не са известни всички детайли и подробности и относно тълкуването на този мистичен образ. В последствие те са обвинени в ерес, идолопоклонничество и магиосничество. Доста от тамплиерите са освободени и преминават в други ордени. През 1861 година френският окултист Елифаз Леви включва в книгите си рисунка на Балфомет. Тя представлява същество с тяло на човек и глава на коза, с факел на главата и звезда на челото, притежаващо едновременно женски гърди и кадуцей вместо мъжки атрибут.